Искам да ви питам дали да направя клан, защото, както виждате, бях направил един клан БГ юнаците, даже доста кланове бях правил и ви бях казал да влизате в тях, но никой не влизаше, само моите приятели, които познавам, им казах да влизат и само те влизаха и бяхме само 5 човека. И искам да я попитам в това видео, искате ли да направя клан и как искате да се казва. И напишете в коментарите. Искам да ви покажа какво спечелих от дева. Докато играех, бях още 6 левел. Също някакъв 8 левел. Добра беше битката, едва го победих. Надявам се, че го победих. Спечелих гигант 6. И вече съм 7 левел, както виждате 11 XP. За 8 съм събрал. И Battle Ram спечелих от Silver Chest. И даже искам сега да го апгрейдна на втори левел, ако ми донетнат от клана. И това беше видеото. Чакайте само да ви пусна някаква битка тук от тея, да ги гледам. Значи, просто това напишете в коментарите дали искате да направя клан и как да се казва този клан, защото ако искате да направим клан и там както вие решите да се казва, предлагайте, което име ми хареса или което име е предлагано, него ще сложа. Така се казва клана, и искам да си съберем много хора в клана и да събираме клан честа, да го правим 10 от 10 и да влеем в топ местата и така. Ще изгледаме тази битка на Арена 9 и ще приключвам видеото, защото исках просто да ви кажа за това, дали искате да направим клан и как да се казва. И както виждате, е пуска принцеса. Доста хора им харесват принцесата, но всъщност принцесата е яка и за атака, и за защита. Повече за защита и атака, но както виждате, бутна кулата и доказа, че в атака е много добра. Вижте, на 19 XP остана кулата и той победи. И това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте и коментирайте това, дето ви казах.